Така, здравейте и добре дошли в моето ново видео. Днес ще играем за първи път Лига и ще видим дали въобще ще се справя, защото никога не съм играла и то на телефон. И ще ми е интересно, ако ви допада това, което качвам, може да се абонирате за канала, да харесате клипчето и да натиснете камбанката, да напишете някой коментар, примерно какво искате да играя и на какво искате да снимам като цяло, и ви пожелавам приятно гледане. И сега тук се мъча 2 часа, не знам какво се случва. Разбира се, мързиме да прочета и просто на това ще го махна, няма да го прочета. И тук ми е малко като в Brawl Stars, разбирате ли? Като в Brawl Stars сме просто. Ето, убихме го и спечелихме мисия. Спечелихме, минахме. Така, тук се опитваме се да разберем точно как трябва да го направим, но не се получава особено. Не стига, че ни го показват и ние пак сме смотани. Така, минахме още една мисия. И тук вече съм ново ниво. Вече вижте как обяснявахме някакви неща. Трето, пето, бат, 2 удара и го разбих то. Като цяло не разбирам какво се случва в играта още. Въпреки, че имам си някаква представа, но не съм много. И тук се чудя 2 часа какво се случва и как трябва да го преместа, какво ми обяснява тази шматка. Така, 3 часа по-късно още се опитваме. Не ни се получава изобщо даже. И смисъл, това ще е сега в цялото видео. Шегувам се. Но си загубих 5 минути от времето тук. И си мислех да го скипна, но викам, хайде, няма да го скипвам. Най-сетнах. Не. Да, натиснах го. И някакви ми излизат тук, искат да се бием. Обаче аз съм много по-силна от тях. И направо ги размазвам тук. Това е, защото много играя Brawl Stars. И знам как да ги бием. Ето. Цак. Минахме тази мисия. Сега правим нещо друго, което и аз не разбирам. Убихме го, обаче хедшот направо. И сега идва някакъв, който се мисли за тегъв. Обаче, сега ще му покажем кои сме ние. Какво ми подскача като някаква жабка. Тук се чуда какво трябва да правя с това. Слагам го там. То му гръмна. Всичко му гръмна. Това нещо яко. Направо го ланшотна. И изведнъж аз не знам защо решавам, че че нищо няма да правя. И тук вместо да отида да се бия, аз използвам това върху... не знам как се казва. Така. Бием го, защото сме над нещата. Тук вместо да ги изстрелям напред, аз си ги изстрелвам пред себе си. Явно искам да се самоубия, не знам. Изведнъж ми се появява някакъв рандъм, аз отивам назад, почвам да го бия, той обаче без бързия. Аз пак не знам какво да направя. Разбира се, той ще ме разкатае, като гледам как умирам. И представете си, що му умирам, а това е туториал. Мисля, тук ми показват какво, как, що. И аз и тук умирам. Това просто е задумно. Вижте ме, просто съм нул. Така, обаче не се отказваме, защото никога не се отказваме. Това е нашето мото, не се отказва в живота. Почвам говоря, просто ти спи ми се. Така, тук пак правим някакви неща. И общо взето по цялата игра правим някакви неща. И тук няма какво да ви се обяснявам. Ще сложа сигурно музичка.
малко за фон. Не съм сигурна дали ще ми се занимава. И така, оп, един от нашите май умря, обаче ние отиваме на там и аз гледайте какво става. Направо ги разбивам. Мисля, аз съм Гери Колбата 2016, направо ги избивам. Тук се опитвам да ви обясня какво се случва, но не мога да се обясня какво се случва. Так. Ето. Направо машинки. Изядохме. Няма какво се правиш. Ето. Почваме да задобряваме лека по лека. Това клипче 15 минути. Аз съм казала само... В смисъл, направила съм рекорд. Да ми се чува по-хубаво гласа и съм на 6 минути. Аз се побъркам. Така, тук продължаваме да се бием. Бием се и умираме. Добре, убихме го явно без да умираме. Дали не се вдига тук кръвта ли? Да, май не се вдига. Окей, но няма смисъл, защото така или иначе пак умряхме. Умираме като някаква риба, буквално падам като риба на суп. И така, пак тръчкаме натам, отиваме, тичкаме. И сега забелязвам, че имам даже горе карта, в смисъл на къде вървя, което е бас якото. И направо... Мисля няма какво спред, аз тук всичките ги избих. Мисъл... Това е. Тук пак вместо да ги метнем тия напред, аз ги мятам вече при себе си. Не знам защо, просто спама като луда. Като му съм под напрежение, винаги така правя. Сега тук се опитваме да биеме това. Бос ли е, не знам какво е. Просто нещо там. Трябва да се интересувам малко тази игра, защото говоря пълни прости. Просто не знам защо реших, че ще снимам на нея, защото сигурно... Айде сега да снимам. Да, и аз не знам. Така, отиваме с боса. Бием малко. Тук се срещам, че не мога да стрелям напред. Изведнъж умрях. Иде ми малко акъла, но изведнъж умрях. Окей, виктори. Yes, виктори. И сега тук не знам какво трябваше да направя. Аз чудех коя да си избера от тия двете мацурани. Не знам, просто там ме изкефи повече и викам, мале тая ще. Тук пак играем на туториал, защото сме още нубове и не може да играем на истинска игра. Не че знаем и как да играем. Така, това е мапа, аз вече съм го виждал и преди, обяснявали са ми какво що. Нищо не си спомням. Помня, че имаше някакви дракони, някакви джунгли, не знам. Сега ще го видим. Тук пак трябва да цъкаме някакви неща. Само напред и нагоре вървиме. Никога не се отказваме. Трябва да говоря още 6 минути. Ето и сега отиваме малко да поплуваме.
И сега тук трябва да цъкнем пак нещо и ни излиза някакъв солей бос. И сега ние какво трябва да правим? Да го убием, ама нещо сме АФК и не ни се получава. Опа! Той ни влиза много тежко, ние го разкатахме бата с един удар. Разбира се, защото сме много добри. Продължавам да си движа плиците наляво надясно. Опа! Откъде ми изкочи този, даже не го забелязах. Цак, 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 върви, Даниело, не умирай. И какво стана? Точно това, аз умрях. Тук пак вървим само напред и нагоре. И се отказваме, дори да сме най-големите резултати в тази игра, дори да сме най-големите нулове, никога не се отказвайте, може да станете най-добрите. На мен явно не ми се получава, просто аз съм тъпа на това отделение. Ето тук виждам, че на малко. Опа, направо го смачках. Тия малките, много обичам да ги бият тия малките, защото са много лесни за биене. Смисъл, удръж ги 2 пъти и те вземат, че умрат. Много лесно се убиват, много ми харесва. Тия пак си ги мятам пред лицето. Защо си ги мятам там? Никой не знае. Просто спамням. Тук продължаваме да бием солей боси. Опа, хванали се в капана там. Джеднаха ли тия? Умря. Ние пак убиваме тук някакви малки неща. Цак. Тук пак ни показва някакво пръст, че трябва да цъкнеме. Разбира се, ако не бяхме умрели, можеше и да цъкнеме. И сега пак трябва да ходим до там. Да, колко сме бавни обаче в тази игра. Не сме бавни. Вървим. Пак убиваме някакви неща. Това е само мира, колкото сега трябва да се борим с този другия. Аз не знам тук. Само някакви не се сбих нито една жена, само някакви мъже си били тук. Разбира се, аз съм най-яката тук от всички. Най-силната. Мога да ги убия всички когато с 2 удара не правя повече. Цак, ето. Минахме още една мисия, отиваме напред. Тук някакви NPC-та ни бият. Но разбира се, ние ще ги бием, защото сме над нещата. Мисля, да ще друго убит. Той ми идва някакъв друг сега. Ето го, той почти умря. Разбира се, той не може да е толкова добър, колкото съм аз. Цак, ето. За първ път си метнах бомбичките, където трябва. Аз ще не викам бомбички, не знам как се казват. Разбира се, те въобще по никакъв начин не ми помогнаха. Това даже не знам какво е, просто да го цъкна. Не се опоче като Brawl Stars, е така минаваш мисии, само дето не вдигаш купи. Ето тук някакъв дракон. 10 от 10, много готин. Трябва да го убия тук. Оп, 10 от 10. Сега се връщаме тук. Опа, пак бием малко NPC-та. Още малко NPC-та. Направо вече ми е жал да ги бия, толкова са жалки. Ау, това заболя. Направо ми метна на другия край на света, сега ще ме отбия, нали? Окей, не съм умряла още.
тук много босове ми станаха. Оп, минахме си мисията и сега какво ще правим? Тук бивам главно, това те трябва такова много... Не да го убием, как да се изразя, не знам, да се спи. Оп, Виктори. 10 от 10. На туториала бихме най-доброто. Оп, тук съм качила втори левел, който получавам някакво животно или каквото е това. Тук ме домързя вече да играя повече и затова абонирайте за канала, харесайте видеото и така нататък, всичко знаете и от мен.